Децата ни се раждат владеещи Word и Excel. С усмивка ни помагат да си оправим тъчскрина на телефона и учат английски направо от телевизора. Това обаче значи ли, че те са по-различни от нас? В последните години се заговори за поколения, които имат особени знания, спомени и заложби. Кръстихме ги индигови, кристални, диамантени и звездни деца. В световната мрежа има видеа на деца с котешки очи, които виждат в тъмното, на други, които могат да четат текстове с затворени очи или пък да пресмятат по-бързо от калкулатор и да отключват катинари с мисълта си. Какви са нашите деца днес? Как да ги разпознаваме и можем ли да им помогнем? В световното езотерично познание се смята, че идва ново време. То започва малко след началото на 2000-та година. В това време се предполагаше, че човешките същества ще станат по-съвършени, ще влезнат в пътя на любовта и добротата и ще се научат да живеят в хармония с природата. За да се изгради това ново време обаче, има нужда от нови хора, по-чувствителни и по-толерантни. Така се появяват индиговите деца. Те се отличават с аура оцветена в индигов цвят, с това, че могат ясно да усещат чувствата на хората около себе си, могат да отговарят едносрично на въпроси за бъдещето и не таят никаква агресия. Аз не бих искала някакви хора да ме наричат индиго, защото всички сме еднакви. Просто едни хора са се осъзнали, а други не. Индиго е просто обозначение за тези, които действително са се осъзнали, а хората ги смятат за удивителни. Не, всички можем тези неща. Работата е в това да повярваме, че ги можем. Просто дойдохме и ни се дава информация, която ние сме длъжни да предадем на хората, за да се опитат сами да променят света, за да не стане катастрофа. Но ако не успеят, то ние ще го изменим. То мы его изменим. Няколко години след индиговите деца, 1997-98 година, започват да се появяват кристалните деца, което значи, че днес те са тинейджери. За тях се знае, че често се свързват чрез сънища с родителите си, още преди да са заченали. След като се родят, кристалните деца са будни и спокойни. Признаците, по които обикновено можете да разпознаете кристалните деца, са наситено тъмен цвят на очите, силна съпричастност към опазване на природата, великодушие, състрадание и всеопрощение. Много добре развити сензори за различаване на истина и лъжа. Кристалните деца обичат да играят или да седят във вода и привличат хората като магнит. Когато бях на 4 години, имах много видения, срещи с Бог и непознати хора. Бог ме вдъхновява. Когато започнах да рисувам, мислех, че всички могат като мен. Когато пораснах, разбрах, че Бог ми е дал тази дарба, за да я покажа на другите. Бог ми дава страшно много идеи. Понякога дори не знам какво означават и с дни трябва да размишлявам над някой от тях. След кристалните деца, на Земята се появяват звездните деца. Счита се, че те са точно тези, които ще променят света. Притежават всички качества и познания на кристалните, но имат още много дарби. Обикновено звездните деца са с по-нисък ръст от останалите на тяхната възраст. Родени с цезарово сечение, имат по-големи глави. В повечето случаи имат изявен интерес към науките и по-точно към космоса. Умеят да поставят диагнози и да лекуват. Често сънуват, че летят и разговарят с космически същества. Спомнят си ясно откъси от предишни свои животи. Говори се, че дори могат да левитират и да се телепортират. Имат много силна имунна система и рядко боледуват от познатите ни болести. Дълги години се смяташе, че появата на такива деца е някаква грешка в човешката генетика. Само в Китай до 1997 година има регистрирани над 100 000 такива деца. Преди години родителите се страхували, когато се случвало да съжителстват с дете с по-особени заложби. Днес, за щастие, отношението е коренно различно и тези деца се радват на гордост и особена подкрепа, както от родителите си, така и от обществото. Като илюстрация на всичко, което говорим, ще ви покажем едно случайно заснето видео в Русия, което ни показва как малко дете левитира под надзора на баба си. Сутрин е
И човек разхожда кучето си в парка. Вижте на какво се натъква. Има много примери за различни способности на новите поколения деца. Футуролозите съветват родителите да не се плашат от непривичните заложби на децата си, а да ги приемат като част от бъдещата мисия по спасяването на нашия тъжен и объркан свят. Деси, малко се страхувах, аз си мислих, че ти си звездно дете. Не съм дете. Ти си звездна жена. Как можем да разпознаем децата индиго и с какви проблеми се сблъскват те и техните родители в съвременния свят? Ще разберем сега от психолога Петя Делчева и специалиста по енергии Неда Терзиева, а малко по-късно ще чуем и какво мисли един божи служител за индиговите деца. Здравейте! Здравейте! Сега чухме. Да, индиго деца, звездни деца, небесни деца, кристални деца. Много станаха. Каква е разликата? Основното, което ще трябва да разясним, е, че не са деца. Индиго същности, това го обясняваме навсякъде, защото деца са, когато са до една възраст. Но когато ти, примерно, излезнеш в индиго спектър, няма да те наричаме индиго дете, ще наричаме индиго същност. Индиго Сашо. Индиго Сашо, да, индиго Деси, разбира се. Не е лошо, да. Делят се на 4 типа. Наричаме ги общо индиго, но те всъщност са индигови, виолетови, кристални и бели. Най-новите, които са Rainbow индиго, те са след 2010. Какво значи това? Рейнбоу, знаете какво значи дъга, той с много цветове. Те могат да сменят цветовете си, т.е. работят, трансформират енергиите. Адаптират се. Да, и могат да сменят на секунда до 5 цвята на аурата. Затова се наричат и Рейнбоу индиго. Вие ни обяснявате от гледна точка на аурата, но да чуем сега от гледна точка на характеристиките на тези деца и от гледна точка на психологията, как стоят нещата и как можеш да разпознаеш в живота такъв индиго човек. Индиго децата са хора, които са определени в психологията като по-хиперактивни хора. Това са хора, на които много бързо им омръзва всичко. Много са адаптивни към всяко ново нещо. Много бързо искат да го изучат. Интересуват се от всяко ново нещо. Виждат го по различен начин. Тоест, една чаша с вода, ние виждаме в нея чаша и вода. Децата индиго и хората индиго виждат в нея нейната същност. Откъде е дошла, каква вода има вътре, изследват. Те са хора с изследователски дух. Хиперактивни споменахте. Напоследък все по-често се говори за това, че има все повече хиперактивни деца. Едното задължително ли е равно на другото? Не винаги, но това са хора, които много бързо искат да научат новите неща. По принцип, новите хора, така да ги наречем, индиговите хора, новите хора са родени в ерата на комуникациите, в ерата на компютрите. Едно време, знаете, предишните поколения, какво сме имали ние? Ние не сме имали дори домашен телефон. Имали сме един черно-бял телевизор, който е бил с ограничена програма. Децата са ходили навън да ровят по дупките и са чудили как да си измислят игри да играят. Умът не е бил толкова развит, както днес. Стимулите не са били така засегнати. В момента в ерата на комуникациите всичко е много бързо се развива. Те искат много бързо да напреднат, да изучат нещата и заради това всичко бързо им омръзва. Тоест бързо се насищат, взимат една играчка, играят с нея, изследват я много бързо и започват друга. Не е ли имало винаги такъв тип различни от останалите деца? С какви проблеми се срещат родителите на децата индиго? И продължава. Говорим си за децата индиго, за това какви са техните характеристики, имат ли по-специфични нужди, какво могат да правят техните родители и хората около тях, за да им помогнат да се развиват максимално пълноценно и какво по-добре да не правят. Започнем от там, докъдето стигнахме. Не е ли имало винаги по-различни деца?
Винаги е имало. Просто след 70-те години почват да се раждат на вълни по 1000 човека в набор, след което в момента, примерно 2010, ако тръгнете да ги изследвате, 90% до 95%, говоря за България специално, тъй като е силно енергийно поле, точка на Земята, са в високите спектри и т.е. работят с висока вибрация. А защо така става? Какво означава това за хората, които не са запознати с спецификата, включително и на терминологията? Основната разлика между едните хора и индиго същностите е работата с интуицията. Всъщност това е 6-та чакра, третото око е епифизна жлеза, закърнялото трето око, което расите преди нас, атлантите, са го имали физически. Нали? При нас е закърняло, се превръща в епифизна жлеза. Всъщност тази епифизна жлеза е пряко свързана с духовния канал. Затова те са много силно духовни, много така силно осъзнати и имат доста силно развито творчество във всеки един спектър от живота. Тоест, дали ще бъдат силно артистични, дали танците ще бъдат силни при тях, рисуването, всяко едно е силно в някакъв аспект, в музика, каквото и да е. Това е една снимка на индигово дете. Това не е класическо индигово дете. Това е класическо индиго същност. Ето. Виждате, аурата свети в индигов спектър. Тук има и други показатели. Има доста други показатели. Всъщност важно това е да кажем, това за цял живот ли е, така да се каже, или тези неща търпят изменения? Търпят изменение, разбира се. Всяка аура носи своя вибрация. Тоест ние, когато повишим вибрацията си в, да речем, в духовно осъзнаване, тогава почваме да качваме нагоре в вибрацията и спектъра на аурата се променя и може да стане, примерно, бяла, както е тази. Това ги наричат ангелите, които са с бяла аура, така наречените ангели. Много важно е да кажем какви грешки допускат родителите на такива деца в отглеждането им по ваши наблюдения. Основните грешки е, че родителите се опитват да се налагат като авторитети. Няма нищо лошо в това, но какво правиме ние? Ние се опитваме да кажем, аз съм ти родител и ти ще ме слушаш, защото аз съм ти родител. По този начин ние не караме детето да ни уважава. Детето се спечелва с доверие, с внимание и най-вече с безгранична любов. Казвам безгранична, защото ние обичаме да поставяме граници и условия. Ще направиш това, ще направя това, ако ти свършиш това. Значи детето трябва да расте в среда, която е пълна с любов, разбиране, да се чувства разбрано и най-важното подкрепяно. Действително ли се случва да се изписват лекарства на такива деца и какви са последствията за тях от това? Много специалисти изписват лекарства с цел детето да не бъде толкова хиперактивно и да се намали неговата избухливост, агресия, защото понякога тези деца са доста агресивни. Когато не им се обръща внимание, когато се чувстват неразбрани, те са избухливи, не уважават учителите, затварят се в себе си или обратното проявяват силна агресия. Тогава се изписват лекарства с цел туширане на това тяхно отношение. Това са някакви успокоителни лекарства? Това са успокоителни, които действително малко отушират този проблем. Проявите. Точно така. Но какво получаваме ние от тези лекарства? Претъпяваме тяхната сензитивност. Тоест, те са изключително отворени и ние притъпяваме техните енергийни канали. Нека да ги оставяме да се развиват такива, каквито са и да им говорим с любов. Да се опитваме да намерим тяхното приемане. Много важното нещо, което трябва да правят родителите в общуването с децата си е да ги обичат, да ги приемат такива, каквито са. Вие изследвали ли сте деца, индиго деца, подложени на медикаментозно лечение? Случва се доста често това нещо и се вижда разрушаване в аурата и затварянето на тази седма чакра. Това ли се получава? Получава се в дясната част на екрана, ще се падне вляво, се вижда къде е останал индиговият цвят. И всъщност в момента спектъра е слезнал в жълт, което е доста земен спектър. Няма нищо лошо, но просто това е загуба на всички способности. Способностите на всяко индиго дете е да може да лекува, да може така нареченото ясновидство, ясното виждане. При тях тези неща те се раждат с тези неща. И по начин, преди да продължим нататък, предвид, че обещахме на зрителите ни, нека да видим сега какво мисли един Божи служител за индиго децата и после да го коментираме. Преди 4 години църквата нарече Мадона греховната Иродиада по повод нейния концерт в София,
А инвитро зачеването и сурогатното майчинство бяха заклеймени като противоречие с православното разбиране за произхода на живота. Днес се срещаме с отец Ангел, за да разберем какъв е библейския прочит за съществуването на децата индиго. Онова, което се говори за детето индиго, че видите ли, то е по-различно от всички деца. И бих казал, че не виждам нищо по-различно за това, че децата са много по-чувствителни. Мисля, че всяко едно дете е чувствително. Или едно от тези определения беше, че тези деца по много лесен начин се разбират, контактуват с животни, с растения. Мисля, че всяко едно дете намира най-прякия начин с домашния любимец да контактува и това е най-удивителното при тях. За това, че децата са активни, че бих се притеснил, ако съответно децата не са активни и не са чувствителни. А що се отнася от това, защото тяхната аура била бяла, както на ангелите, бих се запитал кой видя ангел и пак откъде пък измери неговата аура и доказа, че тя е бяла. Сами разбирате, че всичко това звучи смешно. Но все още ми се вижда, че всичко това е в някаква теория на така ненаучното търсене на някаква болна мистика, към която църквата винаги се отнася по един и същи начин. От древността до сега, като проследим нещата, винаги е имало хора, които са мислили по-различно, но именно тези хора са допринесли много в така всеобщия подем на човечеството да се достигне до истината. Но винаги се запитваме, а къде е истината? И за нас, вярващите, много ясно откриваме от словата, които са в Евангелието. Аз съм пътя, истината и живота. Ето това е стремежа винаги към истината, стремежа към Бога. Вървим към финала на нашия разговор. Споменахте за специалните възможности и способности на тези деца. Някакъв пример можете ли да ни дадете? Лечение с ръце. Това е с което се раждат всички. Аз, да речем, съм бяла, най-високия спектър на индигото, така се родих от малка. Не съм го приемала като нещо странно изобщо. Това ми беше нещо, което е нормално и смятах, че всеки трябва да го може. Ясновидството също. Помних живота си миналия до 4 годишна възраст. Всяка вечер знаех, че е това, знаех страната, знаех всичко. Това го знаят повечето, затова има част от, да речем, психолози, които не разбират това нещо и ги заклеймяват, дават други диагнози, които не е редно да се правят. Самите деца имат. Моите финални думи са, че децата не бива да се заклеймяват като никакви, за да могат да се социализират правилно. По никакъв начин не трябва да им поставяме етикети, индигови, изоставени, защото така още повече изостряме и ги вкарваме в тази, т.е. ние ги капсуловаме в това, което сме ги заклеймили. Децата са си деца, те трябва да растат спокойно, разбрани, приети и отглеждани с много любов и без условия. Благодаря ви много.